Роумингът от А1 е по-достъпен от всякога. Пускайте спокойно. В Европейския съюз ползвате минутите и мегабайтите от мобилния план. Гюнайден. Включи се преводачене. Скъпо е. Спокойно. Имаш 2000 мегабайта и неограничени минути за 4,99 на ден. Ползвайте навигацията. Роуминга вече е изгоден. Wi-Fi? No Wi-Fi. Ага, роуминг. 2000 мегабайта за 19,99 на ден. Вече можеш да стримваш и от тук. Много неща не можеш да предвидиш. Роуминга от А1 можеш. Активирай в моята А1 и пътувай свободно.